Добър вечер и с прогнозата за времето. На 1 март времето в страната ще е променливо. Ще има и слънчеви часове, но и моменти с повече облаци. Температурите в неделя сутрин ще са 3 и плюс 2 градуса, а към следобеда ще достигат от 12 до 17 градуса. През предстоящата нощ вятърът ще се ориентира от юг-югозапад, ще отслабне и на места временно ще стихне. Утре през деня ще е слаб в източните и планинските райони до умерен. По брега на морето в сутрешните часове облачността ще е по-плътна, но около обяд ще се разкъса и ще намалее и до края на деня ще е предимно слънчево. Температури по Черноморието между 9 и 12 градуса. Над планините облачността ще е променлива, често намаляваща до слънчево време. Ще духа умерен вятър, ще се затопли и максималната температура на връх Мусала ще е минус 3 градуса, на Тодорка минус 2. В курортите след обед ще е от 6 до 12 градуса. Над по-голямата част от Балканите ще бъде предимно слънчево. В крайните северо-западни райони ще е облачно с валежи от дъжд, а до вечерта ще завали и на повече места в западната половина от полуострова. Топлата въздушна маса над западното Средиземноморие ще обхване и Италия и западните Балкани. Ще се затопли и над източна Европа, докато над западна температурите ще се понижат и вече ще са близки до нормалните. На по-голямата част от континента ще бъде дъжд, в северна Европа. Голямата част от Европа ще се задържи ветровито. Повече слънчеви часове ще има над югоизточна Испания и южните райони на Италия. У нас през първата половина от следващата седмица ще бъде топло, особено във вторник, когато южният вятър ще се усили и дневните температури на места хвърлят 20 градуса. Към сряда и четвъртък ще има повече облаци, тогава ще започне и понижение на температурите. В средата на седмицата се повишава вероятността за валежи от дъжд на повече места в страната. В петък дъждът ще спре, но понижението на температурите ще продължи. Такава е прогнозата за времето. Желая ви приятна вечер!